Утре започват състезанията от Световната купа по художествена гимнастика в арена Армеец в София. Звездите вече са тук и тренират усилено. Боряна Тончева разговаря с олимпийската шампионка Евгения Канаева. Имахте здравословен проблем миналата седмица, бяхте болна. Как сте сега? Не обичам да говоря за проблемите си. Надявам се зрителите тук да харесат изпълнението ми. Ще направя всичко възможно да играя по най-добрия начин. Какво ще кажете на българските зрители? Да получат максимално удоволствие от нашите изпълнения, да дойдат и да ни подкрепят. И разбира се, желая им здраве и щастие и да получават от живота колкото може повече наслада. Първото пряко предаване от Световната купа е утре по БНТ 2 от 18:15.